И повтаряйте след мен, преди да ритните менчето и да видим какво ще бъде детето. От днес нататък пътят ни е един. От днес нататък пътят ни е един. До мен навсякъде ще бъдеш ти. До мен навсякъде ще бъдеш ти. И като сън живота ще премине. И като сън живота ще премине. Дано в съня ни пролет да цъфти. Дано в съня ни пролет да цъфти. Поставете го на дясната ръка и помнете какво обещахте. Ръка на теб завинаги подава. Ръка на теб завинаги подавам. Да бъдем заедно един към друг. Да бъдем заедно един към друг. Сърцето си и него ти дарява. Сърцето си и него ти дарявам. Бъди мой верен и любящ съпруг. Бъди мой верен и любящ съпруг. Поставете го властната ръка. Има слънце и младост и песни. Има обич и вярност в света. И аз дигам изкряща чаша в този ден и очакван и нов за живот, за дружбата ваша, за голямата чиста любов. На здраве! Много е лета за на здраве! Ами сега време да видим какво ще покаже видеозона и какво ще бъде първото дете в семейството. Бунката ще покаже бялото цвече, цвечето, което падне по-близо до менчето, такова ще бъде първото дете. Бялото е символ на момче, червеното е символ на момиче, затова Бунка, давай и ти си. Така, браво, виждам, че червеното изпадна, веднага се забеляза първо него, бялото е все още вътре, предполагам. Така ли? Да, бе, браво, наблюдателна си. Честито, видеозона доказва, че първото дете ще бъде момче. А ние всички заедно може да извикаме едно истинско горчиво за малото семейство. Горчиво!